Започва утрешният учебен ден и новата учебна година. И много от вас, скъпи деца, знам, че не ви се ходи на училище и не отивате с ентусиазъм. И едно от вас ми писа, че не чувства утрешния ден като празник и това е повода да запиша видеото. Исках да кажа на тези от вас, които утре не го чувстват празник и утре няма да отидат с ентусиазъм и ще отидат с нежелание, ще се чувстват недоспали и апатични. Мили деца, радвайте се на възможността да започнете нещо ново, да се срещнете с вашите съученици. Радвайте се, че ходите на училище, защото в момента, в който завършите, след това или трябва да отидете да следвате висше образование, или да отидете на работа. Така че пред перспективата да имате утре един пореден работен ден в рамките на години наред и това да отидете на училище, аз мисля, че училището е много по-добрата алтернатива, защото учите нещо ново, развивате се, срещате се с млади хора и учите, обновявате се, рефрешвате си мозъка и съветвам ви да се почувствате утре като на празник и така отидете на училище.